разумен се. Един хубав ден, в който можем да славим Бога и да споделяме нещата, които свещеното писание е записало като чудесна поука за нас. В еврейските старозаветни термини ще ви спомена няколко такива, са много интересни и те се отнасят понякога за едно и също нещо. Терминът Хевел, Авод и Етер, Мейтар и Худ нищо не ни говорят, но обикновено се отнасят за въже, понятието въже. В съвременния цивилизован свят въжетата не са много популярни, макар че все още се употребяват, но в древността въжето е съществена част от бита на ежедневието на човека и на семейството. Обикновено въжетата се плетат от животински косми, от влакна, от кожени ивици, от тръстики и имат широка употреба в бита на хората. Библията често пъти използва тези термини, за да покаже нещо буквално и символично. Днес ще се спрем на една история, която е свързана неизбежно с понятието въже. В ситуация на разузнаване и в непревземаема крепост, една жена взема едно въже, хевел, и съдейства спускането през стената на тази крепост на двама мъже, които са в опасност. Това въже е спасително за тях, защото спасява живота им. Тази библейска история, вероятно се сещате за нея, е свързана с една жена с лошо реноме, с двама израелски мъже и с един непревземаем град, наречен Ерихон. Малко по-късно тази история има продължение. Там, където живее тази жена, вероятно някъде на крепостната стена, има прозорец. Не знам дали има решетки, метални или нещо друго, но на този прозорец бива завършено друго въже. На еврейски терминът е худ, шани, тиква. Буквално означава въже, худ, въже. Шани е червено, а тиква означава надежда. Буквално означава въже червено на надежда. И той изиграва спасителна роля по-късно за домът на тази жена. Терминът тиква означава надежда или очакване. Тоест, това въже е символ на надежда и очакване на спасение. Историята е записана в книгата Исус Навин, 2 глава, 15 до 21 стих. Само накратко ще прочита, като прескачам някои текстове. Исус на ми 2 глава, 15 до 21. Тогава тя ги спусна с въже през прозореца, защото къща ни беше на градската стена, и тя живееше на стената. И им каза, идете в гората, за да не ви срещнат преследвачите. Мъжете казаха, стих 17, ето, как ще бъдем свободни от тази клетва, стих 18, когато влезем в земята, да вържиш това въже, този худ от червена прежда на прозореца, през който ти ни спусна, а баща ти, майката, братята, целият ти дом да събереш при себе си. Стих 20. Обаче ако издадеш нашия план, тогава ще бъдем свободни от клетвата, с която ще ни накара да се, която ни накара да се закълнем. И тя каза, да бъде според както казахте, изпрати ги и те си отидоха и тя върза червеното въже на прозореца. Сещате ли се как се казва тази жена? Как? Коя е тя? Рав. Имам един приятел тук от Варна, той ми казва, като чуя това име и се сещам за най-голямата грешница. И тя си е такава. Той казва, не ми харесва тази история. Аз пък му казвам, като чуя тази история, се сещам за герой на вярата. Ма тя си е такава, нали? Скъпи вярващи, една грешница. Ами, харесвам тази история, защото аз съм грешник. И в нея има надежда, в нея има благодат, в нея има спасение. Аз имам нужда от това. Ако не харесвам тази история, може би съм праведник, може би съм много по-добър, може би имам своята система на благодат, но тя не е Божията и не е библейската.
Днес съм заговорил своята проповед «Червеното спасително въже». Тази древна история, тази стара история има приложението тук и сега. За мен, за теб и за нас. Как? Имате ли идея? Как да я приложим днес в времето, в което живеем? Как актуално да я наложим върху собствената си опитност? Червеното спасително въже. Моето червено спасително въже. Имате ли такова? Историята се развива в Йерихон. Може би във Варна, в един цивилизован град, в един културен град с традиции, обичаи. Град с система на сигурност, с добра защита, с удовлетворяваща реалност за жителите си. Има всичките екстремове. Даваш перспектива на хората там. Това е състоянието на Йерихон. Вижте, в книгата Исус на втората глава, забележете първия до третия стих, какво се казва за този град. Тогава Исус на виновия син изпрати от Ситим двама мъже да се гледат тайно и им каза: идете, разгледайте земята. Разглеждат земята, проучват, разузнават и специално Йерихон. И те отидоха. Двама специалисти в мониторинг, разузнаване, отиват двама души и влязоха в къщата на една блудница, Раав. И няма ли къде друго да отидат двама истински християни? Ами в... И забележете, влязоха в къщата на Раав и престояха там. Да престоиш не означава няколко часа, вероятно ден, не знам. Поне една нощ са престояли. Но някой извести на Йерихонския цар, разузнаването работи. Там не случайно се влиза и не случайно те виждат кой си и какъв си. Известиха през нощта, тук дойдоха двама мъже от израелтяните, за да се гледат земята. Уж тайно ще идват да се глеждат, а през нощта ги виждат, снимат ги, качват ги в сайта или в архива на Йерихон и казват: тия двамата са евреи. И те са дошли тук, защо? Тайно да се гледат земята. Всичко се знае. Това какво ви говори? Сота работи, видеозаснемането работи, всичко работи и всичко се знае. Така и Йерихонският цар изпрати хора до Раав да кажат: я изведи мъжете, които дойдоха при теб, които влязоха в къщата, защото са дошли да се гледат земята. Всичко се знае. Това говори за система на съхранение, система на цивилизация, система на развитие. Това не е просто някаква си крепостта, в която някой се вмъква по някакъв си начин. Това говори за система. Книгата Патриарси и пророци описва реалността на Йерихон така. Разположен в края на плодородна равнина, изобилстваща с разнообразни тропически растения, с палати и храмове, изпълнени с лукс и порок. Този горд град издигаше зад масивните си крепости явно предизвикателство към Израелевия Бог. Ние тук сме супер. Ние тук сме непревземаеми. Ние тук имаме технологии, система, развитие. Йерихон бе от главните средища на идолопоклонството. Нашата система тук е перфектна. И ние си знаем как да се покланяме. Посветено на Астарта, богинята на Луната. Тук бе се съсредоточено всичко най-порочно и покварата и покваряващо в религията на хананците. С просперитета и развитието се развиваше и грехът, и злото. Подобно на нашия свят, може би, на нашата реалност, която живеем. Йерихонците в продължение на 40 години, на около 40 години са добре информирани, че някъде там, сега сме 2019, представете си, преди 40 години да чуеш едно известие, че някъде там от Египет излиза един номадски народ и ще пътува и след 40 дни ще дойде при вас. Реално пътя от Египет до там е бил около 40 дни. Този народ, около 2-3 милиона, ще дойде и ще заземе вашата земя. Това ерихонците го знаят. Знаят за тези събития, познават времето си,
знаят какви са идеите за всемогъщия Бог Яхве и са подготвени. И продължават да се подготвят. Един месец, два месеца, минават 40 дни, минават една година, минават 40 години. Те са подготвени. Те познават тия събития от едно поколение назад. Какво е тяхното отношение за това, което чуват преди 40 години? Книгата Патриарси и пророци казва: ханаците се бяха отдали на най-отвратително и покварено езичество. И беше необходимо земята да се очисти от това, което щеше да попречи на изпълнението на Божите милостиви намерения. Жителите на Ханан имаха достатъчно възможности за покаяние. 40 години за покаяние, представете ли си? Всеки от нас май има. Както хората преди потопа, така и те живееха само за да богохулстват против небето и да оскверняват земята. Всички събития от изхода бяха известни на ерихонските жители и мнозина от тях споделяха убеждението на Рав, че Яхве, Израилевият Бог, е Бог на небето и земята, но отказваха да му се подчинят. Знаят, познават, чуват, година, две, три, 20, 30, децата порастват, стават големи, всички знаят, че Яхве, Израилевият Бог, е Богът на небето и земята, но отказваха да му се подчинят. Защо? Скъпи вярващи, кое кара човек да откаже да се подчинява на живия Бог? Кое може да ме накара мен да откаже да се подчинявам на живия Бог? Кое? Идея? Грехът? Още? Неверие. Неверие? Страх. Страх? А може ли да е сигурност и увереност в собствената ми позиция? Самоувереност. Ми аз съм си добре, града ни е добре, състоянието ми е добре, ние сме си сигурни, при нас нещата са добре, имаме си поклонение, всичко е както трябва, една година, две години, 40 години. Отказват да се подчинят. Въпреки че Господ ги търпи 40 години, може би звучи неприемливо ги търпи, но това е неговата благодат. Господ дава специална благодат на ерихонските жители. Как? Първо, чрез посещението на двамата, как ги нарича Библията? Съгледатели или съгледвачи? Аз ги наричам двамата мисионери. Защо? Защото идват през нощта скрито, те са обаче вероятно еврейски облечени, може и да си сменили дрехите. Но хората ги виждат и си казват: а, дошли са, дошла времето. Щом идват тези двама съгледатели, този момент говори за Божията благодат. Дошли са двама мисионери да кажат, че времето на благодат изтича. Разпознават двамата еврейски пратеници. Каква е логиката? Ако знаеш, че сега изтича времето, царят и всички управници, цялата агентура, всички ако виждат това, дошли са да се гледат земята и знаят от 40 години какво ще се случи. Каква е логиката? Да ги посрещнеш и да кажеш: добре дошли, знаем, че нашето благодатно време изтича, ние сме готови да ви посрещнем и да приемем вашия Бог. Може би разсъждавам наивно, нали? Те ги търсят да ги залъгат и вероятно да ги екзекутират. Бог им дава благодат и праща тези двама души, за да им покаже, че тук моментът е дошъл. Вторият момент. Връщам се в Исус Навин, 2 глава, 21 стих. Те знаят къде отиват, виждат, че отиват в дома на блудницата, може би да се скрият. Между другото, това е бил единственият шанс да влезеш, дето се казва, без документи. За да влезеш там, трябва да те сканират кой си, нали? Пръстови отпечатъци и прочее. Но единственият начин да влезеш там е да се съгласиш, че можеш да влезеш в един порочен кръг, наречен проституция. Да влезеш в публичен дом, да влезеш в дома на една блудница. Там пускат, вероятно, ако имаш достатъчно пари или просто защото, нали, уж приемаш, че си част от системата. И те така влизат там, през нощта. Затова всъщност влизат там, за да влязат в града. 2 глава, 21 стих. И те каза: да бъде според както казвате.
и ги изпрати, и те се отидоха. Пуска ги там през стената, след това им казва, заминавайте си, давай насоки как да избягат. И тя върза червеното въже на прозореца. Тази жена е публична личност, познавате всички. И представете си, на следващия ден, след като тези двамата са се отървали по чуден начин, на прозореца на тази жена, на къщата й, пак казвам, не знам дали това е решетка, на която е завързан един нов рекламен аксесуар. На дома на една глупица, какво можеш да сложиш? Червено. В случая червено въже. Нов. Ако днес минавате от тук и видите нещо различно, закачено, едно вързано въже, какво ще си помислите? Ами нещо ново, това е нов аксесуар, вероятно нова реклама. И то стои ден, два, три, ще видим, то стои може би около 40 дни. Евреите трябва да минат Йордан, трябва да празнуват Пасха и така нататък, за да стигнат до Ерихо. През всичките тези дни въжето вероятно стои закачено там или вързано. Какво говори това въже на хората в този град? Там имаше двама евреи. След като тези евреи бяха по някакъв начин спасени, какво иска да ни каже това въже? Всъщност, между другото, вероятно Рав трябва да проповядва през тия повече от 30 дни на хората. Защото втора глава на стих 18 казва, когато влезе в земята, да вържиш това въже с червена прежда на прозореца, през който ти ни спусна, а баща си, майка си, братът си и целият си бащин дом да събереш през себе си в къщата. А моят приятел се притеснява, защото тая къща от публичен дом е станала църква. Да събереш там и какво да им кажеш? Ако вие сте тук, ако вие стоите тук, ако вие приемате това, тази благодат, вие ще бъдете спасени. Колко души не знам, не знам колко е бил този голям дом, колко голям е бил този дом, но определено е място за баща, за майка, за семейства, не знам колко души, но определено има достатъчно място. И този дом в рамките на следващите дни, представете ли си, трябва да бъде миниатюра на спасението на Ерихон. Аз ако съм ерихонски жител, няма да повярвам, ще си кажа, това ли пък ще е спасението на това дом? Това ли е шанс? И там едно въже завързано на прозореца, то ще ме спаси. Рав вероятно трябва да каже на близките си, елате тук, влезте тук. И понеже са ми обещали, че гледайки това въже, то е белег на спасение. Не знам колко души са повярвали от дума. Определено текста по-късно казва, че са повярвали и не е думът и бащини, и доми хората, които са, но няма да говорим за това, са били там в този дом и този дом или хората в този дом са спасени. Скъпи вярващи, ответният библейски коментар казва следното. Подобно на кръвта поръсена на стълбовете на вратите при изхода от Египет, това въже беше сигурност за безопасността на тези, които пребиваваха в рамките на дома. Вярвам ли в такава идея? Ако днес някой ми каже, или Господ ми каже, трябва да вържиш едно червено спасително въже на твоя дом, ще го направя. Колко от вас вкъщи сега ще се превръща, че си вържат едно въже на прозорец? И като те питат съседите, какво е това, ще кажеш, бе, виж какво има благодат, има спасение, има шанс за тебе. И ще кажа, този е ненормален. Имате ли въжета вкъщи? Не, нали, много не се ползва. Ама здраво, спасително въже имате и то червено. Има ли някой вкъщи? Само Майя виждам. Друг има ли? Аз си нося. И имам такова спасително въже. Въжето е истинско. Тук има специалист. Той е наистина спасително морско въже. Ето го. И за мен е предизвикателство днес, тук пред вас, да го вържа на моя духовен прозорец. Ето. И докато продължавам да говоря, надявам се да не падне. Да, няма да падне. Гледайте това въже и си мислете,
къде, кога и как ще го вършим в духовен аспект. Въжето наистина е морско, спасително, здраво, издържа да ме спуснат през стената, издържа и да бъде завързано на всеки един прозорец. Червеното спасително въже на Рав днес е предизвикателство за мен и за теб. Как? Във всяко време, брати и сестри, на човешката генерация Господ дава специална благодат. Специална благодат за генерацията и за всяка личност. Понякога ни се струва, че Бог е крайно справедлив срещу народа и личности, изисквайки съобразяване и изпълнение на своите принципи. И вижте, 40 години дава благодат на ерихонците, не знам Рав дали не е била дете, когато чула за тази благодат. Може би тя пораства и става жена с нестандартна професия. Или може би във време това е било стандартна професия. Или популярна, узаконена професия. Но тази жена живее с идеята за Яхве, истинския Бог на небето и земята. И когато й казват, добре, сложи това въже на прозореца си, може би около 40 дни тя чака. 40 години после 40 дни тя чака Божията благодат. Има един много хубав текст в посланието към Римляните, глава 5, стих 20 и 21. Глава 5, стих 20 и 21 на Римляните. А отгоре на това дойде и законът, за да се умножи прегрешението. И където се умножи грехът, преумножи се и благодата. Така че, както грехът беше царувал и докарва смърт, така да царува благодата чрез правдата и да докара вечен живот чрез Исус Христос, нашия Господ. Бог поставя своята правда в древността за ерихонците и им казва: вие можете да я приемете. Давам ви тази благодат на всеки. Текста, който прочетох, казваше, но отказаха да му се подчинят. И една грешница, може би най-голямата грешница, най-популярната грешница, решава, че ще приеме тази благодат. И не отказва да му се подчини, а вярва в някакво спасително червено въже, че ако е вързано на прозореца, и тя ще бъде избавена. Не е ли илюзия това? Не е ли химера? Така изглежда в очите на невярващия човек. Но в очите на вярващия изглежда нещо повече. Откриваме тази благодат и в нашето време, за нашата генерация, откриваме я и за себе си. Записана е в посланието към Римляните, глава 8, чета от 24 стих до 30, като прескачам някакви текстове. Римляни 8 глава, стих 24 до 30. Защото с тази надежда ние се спасихме, казва Павел на вярващите в Рим. Надеждата за изкуплението в Господ Исус Христос. А надеждата, която се вижда изпълнена, не е вече надежда. Защото кой би се надявал на това, което вижда? Но ако се надяваме на това, което не виждаме, тогава с търпение го чакаме. Това прави Рав. Тя се надява на едно спасение, което не знае какво е, но просто се надява. Така също и Духът ни помага в нашата немощ. Понеже не знаем да се молим както трябва. Знае ли Рав как да се моли и как да се покланя на истинския Бог? Нищо не знае. Но самият Дух ходатайства в нашите неизговорими стенания. А този, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. Но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога, които са призовани според Неговото намерение. А какво е Неговото намерение за мен и за теб, за нас? Това, което е добро, благодатно и благословено. Защото които предозна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на Неговия син, за да бъде той първороден между много братя. А които предопредели, тях и призова, които призова, тях и оправда, и които оправда, тях и прославя. Този текст често пъти се интерпретира по един неправилен начин. Но в контекста, за това го прочетох, се говори, че Господ предопределя и нашата генерация за спасение. И ни призовава.
да повярвам в Неговата спасителна мисия. И ни оправдава. Грешникът Митев и грешницата Рав имат нужда от оправдание, от нищо друго. И които и оправда, тях и прослави. Грешницата Рав беше прославена и спасена. Аз имам нужда от това. Надявам се и ти. И днес Господ ни кани да завържим, на моят духовен прозорец червеното спасително въже, белег на вяра в Него, че единствено и само аз и ти сме предопределени за спасение. Много хора вярват, че едни са предопределени за спасение, други предопределени за погибел. Всички са предопределени за спасение, но отказаха да му се подчинят. Ако аз откажа, ако ти откажеш, един ден вечността ще открие, че всеки от нас е отказал тази благодат. Поради самоверност или каквато и да е друга причина. Една мисъл в книгата Пътя към Христос казва: ние не получаваме спасението чрез послушание. Той е доброволен и щедър дар от Бога. И този дар трябва да бъде прият чрез вяра. Не ако ходя на църква, не ако правя благодеяние, не ако велики дела извърша, ще получа спасение. Дар, който приемам с вяра. Послушанието е плод на вярата. Истинският белег, единственото мирило, пробният камък е с вяра да пребъдвам в Исус. Ако Божията любов живее в нас, то нашите чувства, мисли, постъпки ще бъдат в хармония с Божията воля. Ето това се случва с Рав. Една грешница приема Божията благодат, завързва това въже и казва: аз вярвам, не знам как, но вярвам. И този белег говори на всички останали. Тя не е фанатичка. Тя не е жена, която живее с някаква химера или илюзия. Тя е вярваща жена. Интересното е, че там с нея влизат и близките. Тя е добър мисионер, който довежда своите близки до спасение. Моят приятел не харесва тази жена, тази библейска героиня, защото каза: тя няма достоинство, няма заслуги, няма високи критерии. Да, така е. И аз го питам: ти как си? Е, аз никога не съм лъгал, аз лоши неща не съм правил. Добре, но вижте, къде е критерият? Не в правенето на нещо, не в послушанието. Чуйте какво се казва за тази жена в книгата Исус Навин, 2 глава, от стих 8 до 13. А преди мъжете да си легнат, Рав се качи при тях на покрива на къщата. На интересно място са настанени, даже скрити. И им каза: вижте каква проповед им изнася Рав. Зная, че Яхве, Господ, ви даде тази земя. О, тя знае какво ще се случи. И страх от вас ни е отзел. Тя знае, че всички знаят това. И всички жители на тази земя прибраха от страх. Понеже чухме как Господ Яхве е пресушил водата на Червеното море. Знае за историята, обучена е пред вас. Когато сте излезли от Египет преди 40 години. И как сте се, и какво сте направили на двамата морейски царе, които бяха оттатък Йордан, Сион и Ог, които се бяха изстреляли. Като чухме, сърцата ни примряха и духът ни падна на всички поради слуха за вас, защото Господ, вашия Бог, Той е Яхве, Бог на небето горе и на земята долу. И сега, моля ви, закълнете ми се в Господа, че когато, както аз показах милост към вас, ще покажете и вие милост към бащиния ми дом и ми дайте някакъв знак в уверение на това, че ще запазите живота ми, живота на баща ми, на майка ми, на братите ми, на сестрите ми и всичко, което имам, и че ще избавите живота ми от смърт. Тази жена познава или поне има информация за Яхве и за неговия народ. А в 6 глава чета от част 1, 2, 15, 16, 20 стих, цялата 6 глава при превземането на Ерихон. А Ерихон беше затворен и заключен и Господ каза на Исус: предадох в ръката ти Ерихон, царя му и силните и храбри мъже. Стих 15 и 16. И 7 дни
И на седмия ден, като стана храма при покването на зората и обиколиха града 7 пъти по същия начин, само този ден обиколиха града 7 пъти и на седмия път, като свещениците свиреха с роговете, Исус каза на народа: извикайте, защото Господ предаде града. Стих 20. И така народа извика, свещениците свириха с роговете и когато народа чу звука на рога и нададе мощен вик, стената падна на мястото си, тогава хората влязоха в града и всеки правил пред и превзеха града. И забележете 22 стих надолу. Тогава Исус каза на двамата мъже: влезте в къщата на блудницата Рав и я изведете оттам заедно с всичко, което има, според както и си заклехте. Представете ли си, че стените на този град падат, а там някъде на стената стои една къща и тя не пада. И тя е пълна с хора. С хора, които вярват в спасението. В чулото на спасението. И на прозорецът на тази къща се вее едно жене. В първите дни, преди падането на, преди превземането на Ерихон, може би е смешно, после става традиционно, а накрая става нетрадиционно. На стената остава една къща и хората в нея са спасени. В безбожния град Ерихон езичничката Рав заяви: Господ, вашия Бог, Той е Бог на небето, горе и на земята долу. Спаси я стигналото до нея знание за Яхве или за Яхова. Спаси я стигналото до нея знание. Звяра, Рав, блудницата, не погина заедно с непокорните. Не пише Рав, праведницата. Да, тя е блудница. Обръщането и към Бога не беше единствен случай на Божията милост към езичниците, признаващи Божествената му власт. Изборът да постави червеното спасително въже на прозорецът на нейния дом не е суеверие и не е от страх, а е въпрос на познание, въпрос на вяра, въпрос на обръщане, на покаяние. Благодатта се простира повече там, където грехът се промножи заради грешните старав. Благодатта също се премножи. Тя и домът, и близките, и хората са спасени физически. Нали? Но тази благодат става още по-голяма за нея. Еврей 11 глава, стих 31. Еврей 11 глава, стих 31. Звяра, Рав, блудницата, не погина, заедно с непокорните, като прие съгледвачите с Ирини, казва на гръцки, със съгласие или с примирение, някои преводи с мир. Тоест приемаш тези хора и знаеш, че те идват, за да ти донесат благодат. И ти си съгласен с това, което ти носят. И съгласието е води до тази вяра и до крайният резултат на спасение. Личният избор трансформира човешката същност в перспективна възможност. Личният избор на грешник днес с вяра да приема Божията благодат. Да засвидетелствам това и да кажа: Господи, не знам как, но аз вярвам в Твоята спасителна благодат. Както онази кръв направи, както онова въже на прозореца, така и днес аз не знам как, но вярвам, че заслугите на Господ Исус Христос аз получавам спасение. А ти? А ние? Вярваме. Засвидетелства ли това с готовност? Нещо повече, тази благодат на Рав продължава. Матей 1 глава, стих 5. Матей, Евангелието от Матей, глава 1, стих 5. Господ Исус Христос идва в този свят. И под вдъхновението на Бог Светия Дух, евангелист Матей записва родословието на Господ Исус Христос. И в петия стих казва: на Салмон се роди воз от Рав. Не случайно, това е втората жена спомената. Малко преди това е спомената Тамар, но специално на воз се ражда Салмон от, не от кого да е, от онази блудница. Всъщност не е блудница. От онази повярвала жена. От онази приела правдата с вяра. Се роди вид от
род, от Овид се роди Есей и така родословието на Давид и родословието на Господ Исус Христос. Не случайно е спомената там тази жена. Още една величествена привилегия, започнала от чуване и знание за Яхве и стигнала до преумножаващата се благодат на червеното спасително въже. За мен тази история, за това червено спасително въже е написана лично за мен, лично за теб, лично за всеки от нас. В този свят, скъпи вярващи, ние сме неблагонадежни и обречени от нашата греховност. Колкото и да имаме самочувствие, знание, потенциал, перспектива, който и да съм, които и да сме, ние сме обречени от нашата греховност. И въпреки това, можем да бъдем част от благословеното родословие на нашия Господ Исус Христос, наследници с Него. И това е записано в посланието на апостол Павел към Тит, глава 3, стих 3 до 7. Едно обещание, отнасящо се точно за мен и точно за теб. Наследниците на Рав. Ти 3 глава, стих 3 до 7. Защото ние някога бяхме неразумни, непокорни, заблудени, поробени от най-различни страсти и удоволствия, и като живеехме злоба, завист, бяхме отвратителни и се мразихме един друг. Може би ще кажем, аз не съм живял в такава среда. Но когато се яви, в каквато и среда съм живял, когато се яви благодата на Бога, нашия Спасител, Неговата любов към човеците, Той ни спаси. Ние сме спасени. И трябва да заявяваме, че ние сме спасени. Да, Той ни спаси. Не чрез правените ни дела, които ние сме извършили, а по своята милост. Чрез окъпването, т.е. чрез новорождението и обновяването чрез Светия Дух. Когато изля изобилно върху нас, чрез Исус Христос, нашия Спасител. Така, оправдани, чрез Неговата благодат, да станем според надеждата, наследници на вечния живот. Аз вярвам в това. И Павел не случайно в 8 стих казва, вярно е това слово. Това е вярно, което казва. Вярно е за този, който ще го приеме с вяра. Нали? За този, който няма да го приеме, ще бъде едно лъже закачено там, ще бъде някаква иллюзия, но за този, който го приеме с вяра, ще бъде вечност. Червеното спасително въже, така бе озаглавена моята проповед. В този обречен на погибел свят, Господ ни дава своята специална преумножаваща се благодат. Господ ми дава на мен и на теб своята специална преумножаваща се благодат. Личният избор решава как ще приема тази благодат. Моя личен избор. Предполагам, че Раф е имал родини, които са отказали да отидат или да приемат тази благодат. Господ днес ме кани, чрез познанието, което имам за Него, чрез вярата, чрез обръщането, чрез освещението, което Бог Светия Дух извършва всеки ден в мен, да имам една опитност на надежда, докато съм жив и докато го очаквам. Пребъдването в Него е моят и твой шанс днес. Просто едно червено спасително въже, завързано на прозореца на моята духовна същност. Трудно или лесно? Как мисля? Трудно ли е да завържа това въже на моята духовна същност? Или е лесно? Просто е възможно. Нито е трудно, когато започнем да философстваме, колко е трудно или пък колко е лесно, просто е възможно. Възможно е с вяра. Завършим с думите на апостол Павел, на апостола записал посланието към евреите, вероятно апостол Павел, глава 4, стих 16. Апелът към мен е следния. Затова, казва апостола, нека пристъпваме с дръзновение, дръзновение, духовна смелост, вяра, към престола на благодатта, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага в подходящото време. За мен сега има нужната подходяща благодат. Пристъпвайки с вяра, аз се получавам. Ти я получаваш. Господ ни кани днес да си тръгнем от тук,
завързвайки на прозорца на нашата духовна същност червеното спасително въже. Аз си тръгвам с него. Ако нямате, можете да си го вземете благодатно, безплатно. Бъдете благословени. Амин.